да направим дебют. Не, няма ме ядеш. Пак ще те. Въпреки че поглъща всичко. Щиве, да къде бяга щиве, да къде бяга щиве, кученце. Не ми покачи си някаква страшна къща, да дължи, ще ти ме идеш да ги. Изяда го. Аз мисля, че това го изяде. Кой се помощ си сложи? Няма да. Добре, последно ще играя, защото вече се издервих. Аз ще правя сега. Например, ще бъда това тук човече. Между другото, Иван, като беше играл тази игра и взедаха ме, за нищо, не ми пука. Знам, че казах, че е направено, да ми пука. Иван, като играеше тази игра, беше с този скин. Мисля, че беше край. И той между другото става доста голям. Мисля, че него го убиваха, аз той е доста голям. Как да го спра на пауза? Пауза. Ало? Ало? Да. В Иван. Играя на телефон, че си едиция тук. Прави клипове. Какво? Чакай, нещо ми прекъсваш. Прекъсваш ми, не мога да чуя. Чакай, ще затвориш ще звъна пак. Трябва да изтрия. Как ти пука? Айде! Ама спря ли го или го изтри? Спря го. Ти можеш колкото си време искаш да го правиш по това, нали? Да. Ало. Да. Да, защо си правил? И добре, да карай го сега да учи. Кой е Китай? Мати сега те са, бе! Той няма там гели бузи. Защото съм ходила на 1000 пъти. Кога по някакво време? Как ще затворя? Се приберу. Виж, ходиш ли по китайска? И аз тук ще бъде свирен. Ще да бъде. Всяката прави ще ги клип, става ли ще? Ще се върне. Моля ви, обещай ми. Ти искаш да си звита или не? После ще се върне ли? Да. Добре, само да направя пак още един клип с снимка. Вие ще говорите? Да.
Човек, аз клиповете си ги правя в момента. Аз ги правя около 6 минути. Клиповете И си. важно да правиш клип, такова, като си го пуснеш, като го гледаш и някой говори отстрани. Например, ето докато снима, такова, чува ли се? Не. Не се чува. Хора, тихо, искам си го пишеш си глас. И на мен. И здравейте хора, днес ще играем Dead Bubbles. Както вече знаете, аз съм Марията Бичева и нека да започваме клипа. Ще си избера, например... Опа, чакай, нещо се така. Това не е по-добро. Ето това. Ще кефи, бе. Нека да започваме играта. Тук, както знаете, вече се ядат топки. И да, ядеш топки. Както и да е. Здравейте, аз съм Исо. Сега ще играя на Piano Tiles 2. Алага, тук един мой приятел си прави клип. Също и той. И още един си правя. И още един си прави клип. Кажи, че има. Само, че той не говори. Play. И да започваме. Ти не знаеш, че се чувам в това клип. Се чува. Ще става много Аз бавно. бърках И настройките. после ще става по-бавно. Давай, Айде, бе. What the fuck? Видяхте ли как се изядоха батли? Не, в началото ще бъде малко скучно. Но после като се забърза. Ако чувате разни гласове, той са моите приятели, които правят и те като мен клипове. Или копирали идеите ми. Как да ви взяме, ви? Скъди, ела тук. Те, това е по-голям, за да като не взема да си по-косел. Да, в косема ще викам. Да, писеци. Бонус стане. Стинки взимах, но нищо, продължаваме. Аз го изядах, не ти, аз! Го изядах. Мога!